Аз съм родена в малкото странджанско село, българско Алагюн, днешното Богданово. Ала високо, Гюн е слънце. От малка съм започнала да пея. Песните научих от моята баба Яна, на която носи името. И с гордост го нося, защото тя беше много голяма певица и много голям човек. Аз бях много палаво дете. Играех винаги с момчетата и доста ме пъти поступваха, защото не се покорявах. И веднъж ми каза: Янче, баба, ела тук да ти кажа още една песен. Аз пак чух малко и гледах да бягам, но тя ме сграбчи, много здраво ме хвана за ръката и ме постави между краката си, също ме притегна между краката си. Седнах в скута и започна да нарежда една от песните и да пее мелодията. Първата песен, която запях от баба ми, е от "Обложил се млад Богдан". Тя не беше лека песен, беше трудна. Изглежда, че когато се започне от трудното, после става лесно. Започнах да пея по седенки, по границата правихме концерти, на граничарите изнасяхме програми. Аз даже играех и в някои пиески. След което вече се заредиха концерти, околийски прегледи, окръжни, републикански и така нататък. И се явих 56-та година в Държавния ансамбъл Филип Кутев, но нямаха вакантни места. Аз си отидох отново на Бургас. След което се омъжих за моя съпруг, известният наш национален състезател Георги Рубкин. И отидохме да живеем на мина Росен. Аз започнах да уча занаят, така да кажа, в работилницата като бубиньор. Тъй като не ми се осъществи моята мечта да бъда в ансамбъла на Филип Кутев, аз вече постъпих на работа на 1 януари 1961 година в ансамбъла на Българско радио. Ние имахме записен план на година по 400 минути полезен запис. Тази школа ни направи някои от нас много големи певици. И така, разбира се, вече тръгна и името на нашия хор, Мистерия на българските гласове по света.
Един ден Красимир Кюркчийски дойде на работа и помоли всички певици, кой каквито песни има, да му даде, за да направи някои от песните за нашия хор. Всички му дадоха кой колкото можа. Тогава и аз му дадох няколко песни, но първата песен, която беше, това си беше Калиманка. Калиманко, Денко Мари Хубава. И си спомням тогава, когато той я донесе, беше много интересно за всички нас, защото поначало песните, както се запяват, така се започват и да се работят. Но за наша изненада беше това, че той първо донесе края на песента, после донесе средата, после донесе началото. Започнахме песента с голямо желание да я пеем и тя си остана една от най-хубавите песни за всички певици в нашия хор. Когато след първото изпълнение публиката стана на крака и ни бисира и поиска втори път да я изпълним. И тъй като не бяхме готови за бис, започнахме от начало до край, така изпълнихме песента. Това, което е много трудно в такъв момент, защото вълнението беше голямо. Тази Калиманка го направи много по-известен като композитор, както у нас, така и в света, както направи и мен много известна навсякъде. Но точно тогава, когато изпълнихме Калиманко Денко Мари, 71 година, наскоро аз трябваше да заминавам за Алжир.
Същата вечер, когато аз вече трябваше да пътувам за Алжир, имах едно предчувствие преди това. Сънувам, че в един от ъглите на стаята има черни обувчици с 3 каишки. Това беше една моя много голяма мечта, пътувайки извън страната, да си купя такива обувки лачени с 3 каишки. Аз ги обух тези обувчици и се погледнах и се харесах, както има песни, в които се говори как дадена мома, като се види в дадени дрехи, сама се харесва. Но в един момент, докато си ги видях на моите крака, изведнъж видях, че съм боса. Пак погледнах в същия ъгъл, видях други 2 обувчици, малко стари. Отидох, обух ги и викам, все пак, то, с който ми е взел новите обувки, е бил добър, че ми е оставил други обувки, за да не си отида боса. Моята колежка Анастасия Костова с Олга Борисова, с които дълги години сме били заедно, много години. Тръгнахме за нашия концерт и по пътя вече Олга задряма за секунди и в един момент изпищя. Спря колата си. Олга, какво толкова се случи, така изпищя? И тя каза, не искам нищо да кажа. Но Анастасия настоя и Олга й каза, че е сънувала, че ми е обула на дясния крак една черна обувка. Постояхме малко, тръгнахме и тогава отидохме в зала България на концерта. Аз да си взема довиждане, а те да останат да пеят. След като взех довиждане с Красимир Кюркчийски, голяма изненада беше за мен това, че той не искаше да ме пусне да пътувам, но си спомням думите му, когато ми каза, не ми се иска да те пусна да пътуваш, не знам защо, но тъй като изпя много хубаво Калиманка, като за награда, те пускам. Отивай, но не ми се иска да пътуваш тази вечер. Чувствах, че аз тръгвам напред, краката ми се връщат назад. След като забучаха моторите на самолета и започна самолета да се издига, и аз казах на Митко, Митко, не ми харесва издигането на самолета, ще катастрофираме. И още не се бях доизказала
и чух някакъв трясък, почувствах парене, силно парене на ръцете, на краката, но не знаех къде се намирам, защото се бях ударила много силно. Бях ударена просто от лявата страна по главата. Не зная къде съм се ударила, може би на някой от железата. И така, не зная колко време, колко минути са минали, но или секунди е било, защото усетих едно парене на ръцете и явно съм си закрила и лицето с ръцете. И не зная как, лазейки ли съм стигнала до люка, след което съм се хванала за крилото на самолета. Не зная как съм се хванала за крилото, това просто не ми е ясно. Но не съм се пускала от крилото. Един от танцорите, той, който ми е като брат, Анани се казва, не е могъл да ме откачи от железата, ме е ритнал. И тогава моите колеги Румен Сираков и Михаил Маринов, те също бяха пострадали. Единият ми хвана за едната ръка от лаката нагоре, другия от другата страна и ме влачиха почти като куче по гърта, по камъните и ме изнесаха надалече от самолета. Тогава имаше хора, колеги, които останаха без крака, други загубиха зрението си. Повечето пък ги нямаше и ги няма вече сред живите. Аз много рано щях да умра, както почина нашата прекрасна певица Паша Христова, която никога няма да забравя. Още я виждам и сега я виждам пред себе си, пред очите си я виждам. Аз бях тогава на 33 години. Тя седеше с Мария Нейкова на една седалка, Паша Христова, но тя си смени мястото с една Снежка от танцорките и седна при Арабаджиев най-отпред на седалката и така загинаха заедно. За мен беше тази катастрофа умишлена, защото не може на едно такова голямо летище да няма пожарна, да няма бърза помощ. Стигнахме до Пирогов. Изведнъж свалиха всички, мен ме забравиха в колата. Аз с лакът започнах да чукам по стъклото. Казах на лекара. Разбира се, ръцете ми бяха също подути, обгоряли, краката ми бяха обгоряли. С кожата ми измъкна часовника, пръстените ми с кожата ми измъкнаха от ръцете. Бяха големите мъки, защото раните трудно заздравяваха. Аз не можех хляб да си отрежа с месеци. Но човек трябва да е силен, да се бори и със смъртта, ако трябва. Stars
започнахме работа с Джо Бойд. Когато го попитах аз откъде знае той за мен, той ми каза, че е идвал много пъти в България, като по-рано по нашите фестивали, имали и други приятели, но ме познава от една малка плоча от двете мои песни, които аз съм записала в първите години. Веднъж също беше казал, че е ходил даже да чуе всички мои записи в Българско радио. И така доста години работихме с Джо Бойд. Посетихме много страни, срещнахме се с много негови приятели, импресария, с много големи изпълнители. Направихме компакт дискове. За първи път дойдох в България през 1986 година на надпяването в Копривщица и се запознах с Янка Рупкина, запознани Румяна Цинцърска от Българското радио. Бях запленен от нейния глас. После дойдох в София през 1987 година и след това предложих на Кейт Буш, на която пуснах в Лондон записи на трио Българка с оркестър Балкана и група Тракия. Тя ахна и решихме да направим съвместни записи. Още тогава бях изумен от българската фолклорна музика, особено от тези състави, но преди всичко от Янка Рупкина, Константин Варимезов. Всички те заедно с Кейт Буш работиха много в София, а по-късно и в моята звукозаписна къща в Лондон. Всички работихме много, но с огромно удоволствие и възторг. За тази напрегната работа по записите на Кейт Буш и българите, BBC направи филм, който имаше изключителен успех. Той беше показан и в Америка заедно с записите. Така че аз съм човекът, който представи тази прекрасна българска музика за първи път отвъд Атлантическия океан. Аз продуцирам поп-рок, метал музика и всички мои приятели в Англия се чудеха какво правя в България, след като работя с състави като Pink Floyd, например. Но аз им казах, че в България има нещо изключително и невиждано. Нейната традиционална музика, нейният фолклор. Още първите неща, които чуха, ги смаеха. За мен Янка е най-великата певица и тя не може да не направи нещо добро и истинско. Това, че аз притежавам нейни записи, които не са в България, не е мой проблем, а ваш. Защо вие не направите нещо за нея? Вие, българите, изглежда не разбирате какво богатство е вашият фолклор, вашите изпълнители. Бихте могли да владеете музикалните пазари и да печелят и те и страната ви, защото това е истински невероятна музика и красота. Кейт Буш дойде в България. Ние, както можахме, така я посрещнахме. И решихме да работим заедно. И така с трио Българка отидохме в Лондон. Беше много интересно и много уморително, защото хората, когато дават пари, знаят за какво ги дават. Започнахме записите от 10 часа. Ние, разбира се, репетирахме предишните дни. От 10 часа в дена, в който започна записа, до 12 часа през нощта. Кейт Буш остана много доволна от всички нас. И, разбира се, си останахме и добри приятели с нея. Тогава ни направи най-голямото впечатление, лично на мен, като човек. Колкото беше дребничка, толкова емоционална, толкова интелигентна и толкова свенлива, то трябва човек да я види, за да я опознае добре и да каже какво значи Кейт Буш. Тя е много трудолюбив човек за мене. Направила е много неща, а е и голяма артистка. За това нещо се изисква много труд, много умение
таланта, вече си е талант, тя си го има. Аз помолих да чуя също записите и по моя преценка да наслагам музика, която преценя аз. Разбира се, получих тяхното съгласие, това, което много ме радва, защото това е Кейт Буш. И аз тогава на някои места, на едната песен, на едната нейна музика, наслагах една шопска песен. За моя радост просто излезе много сполучлива. На другата нейна песен, която трябваше да се постави, е моя песен "Сестро Добранко, можеш ли от кон да стреляш?" Останаха доволни всички и когато завърши записа на всички неща, тя благодари на моите колежки, на Ева и на Стоянка, на Митко. Така може малко нескромно да бъде от моя страна, но тя коленичи до мен и просто ме хвана за ръцете и каза: "Янка, Янка, ти не знаеш какво си. Ти си моя сестра Янка."
след много концерти в много страни, в целия свят почти, по покана на Джо Бойд, Харисън, Жорж Харисън, нашия колега и добър приятел на всички нас, дойде на наш концерт. След концерта в Роял фестивал в Лондон, Харисън дойде с неговите приятели и аз бях полегнала малко. Не очаквах, че толкова бързо той ще дойде да ни види и да ни поздрави. Бях полегнала на едно диванче, бях се събула обувчиците и изведнъж влизат една група млади хубави мъже и най-напред виждам Харисън, докато сваря да стана, така и не разбрах кога се намерих в прегръдките му. Но най-интересното беше за мен това, че когато получих снимките, аз тогава наистина видях как сме се срещнали с Харисън. Не знам за него. Тази среща сигурно беше много вълнуваща, но за мен също ще остане завинаги в моята памет. Но от снимките виждам, че ние като че ли сме се познавали откакто сме се родили. Така си мисля аз. Може би има нещо, някаква голяма сила. Поканени специално в неговия дом. Но преди това беше интересното. Просто аз се чудех как ще ни посрещне Жорж. Както си помислих, така и го видях. Аз го очаквах от някъде да излезе от неговото имение, от градината. Най-малко очаквах от неговия дом, от портата, да отвори портата, да ни посрещне. И за моя изненада, когато го видях, че излезе от храстите, за мен като някакъв елен, много така се зарадвах, че просто това, което съм си помислила, така стана.
който за по-простичко наричаме българският глас. Народната певица Янка Рупкина. Бях поканена да участвам в един филм с много известни певци от целия свят. Заминахме за Калифорния. Ние си бяхме на турне, но там вече направихме срещата с Линда Ронщадт, която пее в трио с Доли Партън. Аз трябваше да участвам в една песен, тяхна на триото, на мястото на Доли Партън. Ние пристигнахме в 10 часа, в 11 трябваше вече да бъда в жилището на Линда. Най-вълнуващата среща беше за мен тогава не толкова, че се срещам с нея, може би самото посрещане мен ме впечатли. И тогава аз се почувствах, че наистина, че нещо голямо съм аз. В апартамента на Линда, където бяха поставени камерите на BBC, да ни снимат. И когато погледнах през прозореца навън, аз видях едно огромно езеро. Веднага си представих откъде идвам, при какви условия живея лично аз, какво мислят хората за мен, че аз съм нещо голямо. Разбира се, аз съм горда българка, не се смутих, но просто се развълнувах и ми стана мъчно, защото няма да забравя 16 юни, преди 2-3 години, 16 юни, рождения ден на Негово Величество цар Симеон. Точно тогава, над същия ден, трябваше да напускам това жилище и тогава трябваше полицията да дойде да ми изнесе багажа. Но дойде един мой познат и не знам как стана, той се обади на някакви хора. Какво стана? Не дойдоха да ми изкарат багажа. Имах си разправи, разбира се, след това. Ходих до госпожа Елка Константинова. Ходих до президентството на господин Желю Желев. Ходих до господин Янчулев. Исках, както му е реда, както всички граждани правят в собствената си страна, да спазвам реда. От най-малките до най-големите ходих и така не получих и до ден днешен заповед за настанение.
Най-ми е тежко, когато говоря за моите родители, защото мъката на моите родители по мен е много голяма, тъй като излязох 16 годишна от моето село и сама се борех в живота. Те бяха бедни хора, с каквото можаха ми помогнаха. Моята майка, когато тя ме изпращаше за София, от Бургас за София или от село за София, за чужбина, тя винаги ми казваше: ти, майка си, държавна певица, няма да се притесняваш за нас. Ние с баща ти ще те чакаме. Разбира се, и така, години наред аз пътувах, пеех по света. Докато вече един ден, преди да се завърна от Холандия, мой син ми съобщи, че майка ми е починала. Разбира се, аз нямах време да отида на гроба и веднага. Мъката носех в себе си. И след моето завръщане на 40-тия ден отидох на гроба на моята майка, където поставих цветенца. Преди да почини моята майка, чула самолет, звучението, звука от самолет да прилита над Бургас, и тя е казала: Данче, Миче, кака ти иде да ме види. Да дойде веднъж да ме види и край, последно поне да я видя. Така че моята майка си отиде с отворени очи за мен. Аз може би също ще си отида така. Но това е. Всеки си е избрал по нещо в живота. Всеки си има свой път, начертан от Господ Бог, и си го следва. Аз го следвам този път. Избрала съм да съм си певица.